Аз съм Атанас Минчев. Искам да ви представя дизайнерски проект град Пловдив, 100 квадрат апартамент, изпълнен от мен. Това е коридора, намирам се в коридора. На пода съм сложил плочки метър на метър, преди това съм разливаща замазка да изравна. Таваните са гипсокартон конструкция. От едната страна имаме алуминиеви профили за скрито осветление, по средата лампи по 7 метра. Монтажът беше много интересен, но се справих, както виждате, ефектът е добър. От тази страна две големи огледала. Отзад съм монтирал плоскости MDF за по-добър монтаж на огледалата. Тук от тази стена съм е боядисал с боя пятъчна. Ефектът не е зле, интересно е. Насам има дизайнерски решетки, която също изпълнява, монтирал съм и изпълнява ролята на закачалка. Насам е туалетната. Тук е, тази стена е направена с шумоизолация. Имаме ревизия. Долу сифон на пода. Място за бойлера. Мебелите са непромокаеми. От тук съм монтирал лира. Таван е гипсокартон. 14 см съм спуснал надолу заради вентилатора. Горе има вентилатор. Насам е хола. От тази страна е кухнята. Тази стена също е с шумоизолация. Преработил съм цялото ВИК. Камъните и мебелите са направени от нашите партньори. Насам е хола. На пода ламинат. Около телевизора стената боядисана с пятъчна боя. Таваните са гипсокартон конструкция, също с алуминиеви профили за скрито осветление. Тук лампите са по 7 метра. Също монтажът беше интересен, но както виждате се справи. Ефектът е добър, изглежда добре. Насам е малкият коридор, в който преминаваме в баня, вяло банята. Също както санитарния възел, тази стена е с шумоизолация, имаме ревизия, бойлера, в шкаф е скрито всичко, насам е душа, на пода имаме линеен сифон, насам съм монтирал също лира и равчета за шампуаните. Таваните също са боядисани гипсокартон, боядисани са с боя влагоустойчива, специално за бани, кухни. Насам е кабинета също дизайнерски решетки, монтирал съм тези пана, на пода ламинат, тавана е с гипсокартон конструкция, тук лампите в тавана са малко по-малки, по 4 метра. Също изглеждат много интересно. Вратите съм монтирал стопъри в ламината, които са магнитни. И това е решението тук на този апартамент на тези стопъри на вратите. Насам е спалнята, както и кабинета, на пода ламинат, дизайнерски решетки, всичко съм монтирал тези пана. Таваните са гипсокартон. Отстрани имаме също алуминиеви профили за скрито осветление. Но в общи линии това е от мен. Справихме се, мисля, добре. Този ремонт. Клиентът е доволен. Това е от мен.